Освен ако... Ако някой някога те нарани. Малка Гайка, аз обичах това шоу. Послушай тази песен. Понякога се случва с нещо да сгрешим, но ясно е, понякога нарочно лошо се държим. Перфектни хора няма, не дей се сърди ти. Трудно е, но по-добре опитай да простиш. Прощавай, прощавай, за лошото забравяй. Прощавай, прощавай, ще се чувстваш по-добре. Понякога хората грешат. И дори може да не го искат. Точно така! Ти също правиш грешки, а съдиш другите. Усмихни се и прости, така е най-добре. Ха-ха! Прощавай, прощавай, за лошото забравяй. Прощавай, прощавай, усмихни се, не държи. И ако аз на